Награди, епизод 6, втори раздел. Това са трите световни класа кули. Американски, азиатски и европейски. Първо, карате перфектно и дръфтирате, като трябва да направите тези точки да ги обърнете в пари. Второ, карате 1609 км. Трето, скачате от рамп джъмпи на скил джъмповите. С 161 км в час. Четвърто, дрифтирате и комбинирате, като карате с 80 км в час. Пето, дрифтирате 2-40 км, като ползвате предна картина. Шесто, карате и издръжте 322 км в час през задна картина. Карате, използвате предна картина и поглеждате секунди в задната картина. Седмо, смачкай 10 000 обекта. Осмо, карай 80 км в червено-синя кола. Влизате във вашия гараж с бутон B и за втория панел с цветове. Девето, карайте 32 км в Детройт. Десето, изпреварване на 50 000 автомобила. Единайсто, избягват 500 полицейски звездички. Дванайсто, карай 402 км на свободен път. 13. Играй на сингъл мис и скил в екшен, за да спечелиш тези пари. 14. Карай 80 км извън пътя в Йосимити. 15. Карай 40 км в Северна Америка, Десалт. Сектор Десалт. И последното, 16. Трябва да имате 10 коли във вашия гараж купен. Следващата категория, това е азиатски. Азиатски, отново 16. Първата. Карай, дрестирай перфектно, да спечелиш тези точки пари. Карай 1609 км. Карай с 161 км и комбинирай с скок от скил джъмповите. Четвърто. Каране и дрифтиране с 80 км в час. Пето, сменете тялото на колата. Шесто, карате с дръжче 322 км, като използвате задна картина. По същия начин, ползвате предната и поглеждате за секунди в задната. Седмо, смачкай 10 000 обекта. Осмо, карай 80 км в бяло и червена бойдисна кола. Девето, избягал от 5 полицейски звездички вечерта. Десето, изпреварване 50 000 автомобила. Единайсто, бягство от 500 полицейски звездички. Дванайсто, карай 85 км в чайна таун в Лос-Анджелес. Тринайсто, играйте на скил в екшен мисии и сингъл мисии, направите тези пари. 14. Карай 9 км, като изминеш 322 км в час. 15. Карай 80 км през нощта. 16. Трябва да имате купени две коли във вашия гараж. И последен, трети раздел, европейски, от 16. Първото, карай дрифтиране перфектно, да вземете тези точки в пари. Второто, карайте 1609 км. Третото, карайте и комбинирате с 161 км в час от някоя рампа на скил джъмповете. Четвърто, каране и дрифтиране с 80 км в час. Пето, карайте 80 км в насрещното. Шесто, карайте 80 км в бойдисна кола синьо-жълто. Седмо, смачкайте 10 000 обекта. Осмо, карате 85 км извън пътя. Девето, тези пари ги правите от скил миси и сингъл миси и фекшен. Десето, изпреварване на 50 000 автомобила. Единайсто, избягайте от 500 звездички. Дванайсто, карайте и задръжте 322 км в час, като използвате задна картина.
Карате през предния и поглеждате секунди в задната. 13. Играйте на Faction Single Mission Skill и направите тия пари. 14. Карайте и изменете 350 км в час. 15. Карайте с 241 км, като измените 2 км. И последното 16, трябва да имате в гаража 10 коли. И с това затваряме раздела и преминаваме към новия раздел.